Здравейте, приятели, абонати на канала BG Adventure Time. Днеска едно много бързо, изключително кратко видео с представянето на малкия раничката. Макар че и тя е интересна сама по себе си, съдържанието вътре, но по-скоро идеята е да покажа нещата му, които са за first aid, за първа помощ, които винаги са с нас при излизане, когато той ходи, защото знаете, малките деца доста често получават всякакви наранявания и травми, и не само. Сега ще видите вътре много любопитното съдържание на това изключително мъничко комплекче, но мисля, че ще бъде много полезно. А преди това, знаете, винаги ви каня да станете абонати на канала, като натиснете абонирай се или камбанката, така първи ще получавате излизащите видеа, но най-вече помагате на мене. Почти 70-80% от зрителите, които гледат и показват в YouTube, където се показва колко гледане има едно клипче, са направени от зрители, които не са абонирани за канала. Значи имайте предвид, че от моите почти 6000 абоната вече, колко много хора гледат без да са абонирани. А това помага наистина за мен, ако станете абонат, за котирането на канала и за по-предното му класиране по алгоритъма на YouTube. И разбира се, винаги ви приканвам да лайквате, дислайквате, коментирате, защото това също много помага. А и всъщност това е идеята на канала, да давам различни съвети и неща, да показвам моите разбирания и моите виждания за много от тематиката, която виждате. И идеята е да има комуникация. Всеки да оставя мнение, въпроси, неща. Винаги се старая да отговарям. Така че показвам нещата. Това е репелент спрей. Против комари и всякакви боболечки. Но какво е най-важното? Никъде по аптеките най-продаваните неща не видях да има за против кърлежи. Това е много важно. Едно от най-честите неща по децата и пък още и при възрастните хора е да не сме защитени срещу кърлежи. Малки салфетки. Сулфатизол. Обикновено има страшно много ожувания при децата, когато се поруси подричката. Тя доста бързо абсорбира кръв и ранички, а и помага за заздравяването им. Малки пликчета. Също е полезно. Суполите, примерно с салфетката, да изтриеш, да ги сложиш и да се изхвърлят. Нещо много важно. Арника гел. Явно това помага за бързото изчезване на синини, на ранички, на травми. Отново наши познати ни го препоръчаха и от тогава си го ползваме доста ефикасно. Тук имам най-различни пластирчета, лепенки. Доскоро имаше и от любимите му камуфлажни. Много е важно да сложите такива, които лепенките харесват, защото ако ги харесват при рана или травма, по-дълго така остават и се съхраняват на ръцете им и върху тялото. Това какво е? Нещо много интересно и полезно. Това са хартиени пликчета за туалетна хартия. За туалетна чиния. Хартиени, които когато трябва да се ходи по голяма нужда или момиченца по малка, реално се постиля, дезинфицира се, преди това постиля се, за да не сяда детето на обществени места в мръсното. Разбира се, кърпички. Това са антибактериални и много е важно да имате просто едни мокри кърпи. В комплектчето още имаме ентерол за спешни проблеми. И не на последно място, дезинфекциращо гелче. Това бе днешното кратко видео. Това са наистина нещата, които сме сметнали за нужни. Наистина първа необходимост, които трябва да са винаги с вас за едни такива малки бомбони.
Така че ако имате и вие някакви идеи или някой знае нещо, което по-интересно и по-необходимо може да, да се сложи в такова комплектче, задължително моля ви се напишете отдолу под коментарите. Ще се радвам да науча нещо ново, интересно, а и полезно. Живи и здрави! До нови срещи!